Замислили ли сте се какво се получава, ако смесите безразборно всякакви цветове? Предполагате ли, че ще се образува нещо неособено приятно като съчетание? Наистина е така, но само в началото. Докато цветовете се размесват, виждате кален, мрачен и неогледен тон. Но скоро сякаш някакво вълшебство трансформира привидно грозното в красиво. И ако продължите да бъркате, ще се окаже, че всички най-несъвместими цветове се превръщат в бяло. Така е и с чувствените багри от вътрешната ни палитра. Имаме възможност да усетим огромен спектър от преживявания. Някои ще ни изглеждат като свежи, ярки и приятни нюанси. После нещо ще ги замърси. За кратко или за дълго време ще тъгуваме, че слънчевите тонове са се превърнали в нещо тъмно и кално, неприемливо съпроводено от чувство за провал. Логично е да усетим желание да отстраним чернилката, неприятното, негативното, което понякога ни се струва нетърпимо. Но ще постигнем хармонията на умиротвореното бяло, само ако продължим да добавяме. На моменти ще си мислим, че бъркаме, грешим, но да бъркаме е разбъркване на цветовете, доближаване до красотата на всеобхватната палитра. Тук сме, за да добавяме, не да отхвърляме. За да постигнем хармонията на бялото. Тук сме, за да добавяме, не да отхвърляме. За да постигнем хармонията на бялото. Но се изисква време и натрупване, докато усетим, докоснем, вкусим, осмисли, преживеем и осезаем колкото може повече от спектъра на необятната си реалност. Защото, ако сме толкова близо до съвършеното, няма да сме способни да учим, щом усещаме само неприсъстващото в безпорядък от различните си преживявания. Самият безпорядък е силата за създаване на ред и стабилност в преживяванията. Когато го съпреживяваш като сила за осмеляване да бъдеш несъвършено градивен и съзидателно наситен, а не като слабост. Нужно е да оставим да претрепти през сърцето ни колкото може повече от потока на понякога плашещото, но и вълнуващо многообразие от проявления на цялото. Иначе няма да успеем да усетим обаянието на малките късчета от съществуването, които се появяват като мигове изобилие, изпълнени с изпитателни или изящни изненади. Един разказ, който чух преди години, показва ясно как човек пропуска сладостта на малките изживявания, ако не е внимателен изследовател и бърза да се вмъкне в потока на много по-голямото от него многообразие. Бяхме се събрали да се видим. Група приятели, но сред нас се е настанило едно непознато за мен момиче. Дребна и фина, но с приятно преливащата енергия на чуроликащ вихър. Думите й кратко се понасят помежду ни с ведрокрила лекота. Скоро вече знам, че живея от години в Германия. Там е в дома на приятеля си, но започва да усеща раздразнение от него и понякога едва го изтърпява. Гласът и кратко въодушевено звънти, като весела мелодия, в която се втурват една след друга историите от живота и кратко, думите бързат да изобразят събитията и се усмихват, още преди тя да е успяла да се усмихне. Но се усеща разочарование, когато казва. Приготвила съм му храна първо, второ и трето ястие. А той се прибра, смеси ги в едно и така ги изяде. Човекът е самопривързващо се към сила или слабост създание. Ако не съединява частите от силата си, като ги познава в детайли, ще се окаже неспособен да се променя към радост. Човекът е възможност за присъствие или отсъствие във всяко въобразимо или невъобразимо претворяване на настоящето. Устрем или плахост. Вкусване или въздържание. Цялата палитра от преживявания ни е достъпна. И цялата палитра е нашата надежда, награда, наказание, незнание и узнаване. Човекът е смесица от вероятности за допир до всичко, което ежемоментно го смалява или разширява. Избор. Чувство. Дъх. Сила. Тяло. Бяло. Виж всички видеа от универсална духовна система щастие тук.